Здравейте от кухнята на Алхимика, предаването, в което ви разкриваме тайните на познати и непознати кухни. Подзоркият поглед на нашия професионален майстор-готвач днес своите умения ще покаже почетния консул на Италия в Пловдив Джузепе Де Франческо. Какво е мястото на знанията от политическите науки при отглеждането на биоплодове? Ще разберем това след малко. Преди това обаче при нас влиза шеф Панайотис. Здравейте! Здравейте! Как сте? Добре. Вие? И ние така. Италианска кухня ще готвим. Ние в няколко предавания говорихме за особеностите. Знаем, че това е типична средиземноморска кухня, нали така, но днешното ястие е малко по-специално, патладжани. Да, ще има едно ястие от Южна Италия, което ще има патладжани, ще има мочарела, сунка, яйце. И ще видим как може да го готвиме лесно и много вкусно. Италианската кухня вече е в цял свят. Знай, италианската кухня, кой не знае, пица, ризото, паста. А патладжана характерен ли е за италианската кухня? Използва ли се често? Да, и използват и на пасти, и както сега се направиме, навсякъде, на готвино. Има ли нещо по-специфично при приготвянето на патладжана? Сега ние в нашата кухня знаем, нарязваме го, осоляваме, изчакаме да се отседи така от тази горчивина, която съдържа този хранителен продукт. Патладжани може да ги готвим по много, примерно мариновани, печени, пържени, пекани. С месо да ги ядеме, с много видови сосове. Патладжан е продукт, който върви с много неща. Полезен ли е? Да. Като всеки хранителен продукт е полезен. Добре. Има ли нещо специфично, което трябва да знаем специално за тази рецепта, което е така характерно, важно и трябва да го съобразим? Трябва да знаем как да радиме, нали, да, как ще подредим на края. Подредим на края, да. Ястието. Да. За да има естетически вид, може би. Да. Или да се умесят вкусовете. Идея както трябва по италианска рецепта. Защото аз работя по рецепта винаги. Добре. Сега при нас ще поканя и господин Джузепе Де Франческо. Здравейте. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Благодарим ви за това, че приехте поканата ни. Благодаря за поканата. Когато се подготвяхме за предаването, преди още да разбера какво точно ще готвите, не се съмнявах, че ще е нещо от италианската кухня. Обаче искам да ви попитам, бихте ли се престрашил да приготвите нещо от нашата национална кухня, от българската? Мога да се опитвам. Да, аз обичам да опитвам нови неща, нови храни. Така че мога да направя, да готвя нещо българско. Следващия път може би нещо българско. С удоволствие. Само едно уточнение. Това, което сте направиме, е едно италианско от Южна Италия, както каза наша готвача. По-скоро специфично от Сицилия. Я се го избрах, защото съм сицилианец и това е нещо типично от моят остров. И там е характерно да използвате патладжана като хранителен продукт. Да, защото сицилианската кухня е средиземноморска кухня, типична средиземноморска. И в всички тези държави, включително Гърция, Турция, примерно, се използват много патладжани. И между другото, ние сме имали различни народи в Сицилия. Най-вероятно патладжаните са донесали от едни арабски търговци, са ги донесали от Индия, мисля през 17 век горе-долу. И те станаха традиционни в сицилианската кухня. Ние поготвиме много ястия с патладжани, различни сосови за паста с патладжани. Това ястие, което сте предлагаме днес и други. А то типично ли е, характерно ли е, често ли се приготвя при вас?
този тип ястие. Аз даже няма да посмея да му кажа името. Името е пармиджана. Едно друго уточнение важно от моя гледна точка е, няма нищо общо с пармиджано, с сиренето, което пак е италианско. Корените на това ястие, на пармиджана, може би идват, така се съм чел, идват от една сицилианска дума, една стара дума на сицилиански, на диалект, пармиджана. Тази дума се използваше и се използвала преди много години за дървени дограми, защото после сте ги наредиме в тавада под форма на дървената дограма. И заради това може би оттам идва самото име на ястието. Но няма нищо общо с пармиджано. Звучи интересно, много любопитно, така че аз ви предлагам да започваме. Нека само да уточним, че продуктите, които ние сме си приготвили, набрали, знаем, те са от градината на резиденция Алхимик, така че със сигурност екологични биопродукти ще използваме. Може би да започнем с това, какво ни е необходимо за рецептата, освен патладжаните. Освен патладжаните имаме нужда, и тук може да ги видите, от домаден сос, моцарела. Моят съвет, нашия съвет с готвача е да изберете по-суха моцарела, тази която се използва за пица, да не спуска вода. Шунка, варени яйца и галета. Сега има няколко варианти, защото примерно, както ви казах, в цялата Южна Италия стана традиционно това ястие пармиджана. Примерно около Неаполи я поготвят по най-бърз и по друг начин, само с домаден сос и моцарела. Ние добавиме тези други продукти. Става по-вкусно от моята гледна точка. Патладжани трябва да са пържени. Нарязваме, хубаво да е, кисваме на едра сол. Горчивото, да излиза горчивото и да ги пържиме. Има ли специфичност при пържането на патладжаните? По-препържени или по-леко? Или това е според вкуса на всеки? Това е според вкус. Това ястие ще го печеме във фурната. Демек не трябва да е 100% готово, ама и не е сурово. Сочи. Да са сочи. Казахте, че обичате да експериментирате, да пробвате различни неща. Често ли влизате в кухнята и така позволявате ли си да правите експерименти? Преди няколко години, преди доста години, когато съм бил студент в университета, тогава направих много експерименти, защото съм живял сам. И тогава, като всички студенти, не сме разполагали с много финансови средства. Така тогава е било задължително да експериментираш в кухня. Като е било задължително да научиш, примерно, да пуснеш пералнята или да гладиш. И така научих. Имах, честно да ви кажа, някаква основа, защото майка ми, тя тогава е била държавна служителка и тя е работила от 8 до 2,5. Така че винаги не останала в къщи нещо полугодово да довършиме за обяд. И когато станах студент, съм живял на повече от 1000 км от Сицилия сам и така започнах по-активно. Между другото, да готвиш е било един начин да познаваш нови хора. Когато си далеч от къщи, нали, търсиш нови приятели, така може да ги ганиш на обяд. Да. Там, примерно, съм научил да пия много чайта. В Сицилия не ги пиеме, защото топлите напитки нямаме нужда, но тогава е било в университета един вид, ела да ти ганя на чай. Добре? А вие на пармиджана, например. Или на пармиджана, да. Всъщност, вие сте завършил политически науки. Да. Във Франция, в Англия сте живял. Колко време всъщност сте извън Сицилия? От времето, в което сте бил студент? Вече? Ученик. Да, защото завърших на 18 години, юли месец и септември месец тръгнах за университета.
Съм на 40, така че са 22 години далеч от Сицилия, да. След университета в Перуджа, като вие казахте, съм живял в Франция за един период, в Англия, в Лондон, но после съм се върнал в Северна Италия, близо до Флоренция. И сега от няколко години тук в България. Колко вече? 15 години? 10. Или повече? 10. Почти 10 години. Mm-hmm. Да. Всъщност, любовта ли беше тази, която ви доведе, или тя дойде в последствие? Не. Аз идвах тук в... Да, за любовта към новите държави, ако може да се каже така. Тогава за професионални причини най-вече ми беше интересна тази част от Европа, защото аз идвах тук преди 2007, преди влизането в Европейския съюз на България. И тогава много малко хора са наистина в западни държави са знали за... Не искам да ви кажа за Пловдив, защото Пловдив беше нещо абсолютно непознато, но за България. Даже ни приятели тогава ми са питали, къде живееш в България? А, близо до Бугарещ. Не, виж, Бугарещ е в Румъния. Има наистина много, много трудно беше за тях да разберете, че има една хубава европейска държава на час и половина самолет от Рим. Пътладжаните ни вече са готови. Въоръжени. И така казваме килограм. Килограм. Около килограм. Какво следва от тук насетне? Сега се почваме, нали, да потредиме пътладжаните. Пътладжаните на няколко нива. Ето това може да го избереме, може да го направим на 2 етажа, на 3 етажа. Uh-huh. Да не стане много тежко, може би. Сега все пак има пържени пътладжани. Това е много вкусно от моята гледна точка. Това трябва да си, според мен, българските стридели трябва да си го представят като нещо между ласаня, без месо и паста, и гръцката мусага, само че няма картофи. Е само с пътладжани, сос и другите продукти. Италианската кухня, според мен, трябва да живееш малко в Италия и там наистина да видиш как готвят. Традиционни ясти готвят много с традиционни продукти, които не можеш да намериш навсякъде, нали така? Mm-hmm. Примерно тук Пловдив и в Греция не можеш да намериш продукти, които почват в Италия. Според мен всичко това е свързано с това, което споделих преди малко в самото начало на предаването. Тоест, различни народи, които са минали, примерно аз ви говоря повече за Сицилия, защото там идвам, може да говорим за цяла Италия, но през Сицилия, примерно от гърците, ние сме научили как да произвеждаме вино от грозде. От арабите сме научили различни подправки, люди денеста. Примерно, традиционен сицилиански десерт е една торта, която се казва касада сицилиана, касада по сицилиански, и тя се прави с извара. Извара е загар, става като крем. И изварата и този десерт идва точно от арабите. Като може би пътладжаните идват от тях. Заради това има едни специфични неща, които идват от много хора, ако може да се каже така, които минаха през този регион. Общо взето България, Гърция, да, Южна Италия са все такива места, в които има преминали много народи и всъщност са обогатили културата ни, да, и хранителните ни навици. Кажете какво следва, започваме с подредбата. Да. Слагам малко галета надолу. Не, само нагоре. Само нагоре. Потредиме. Значи сега ще направим едно ниво с пътладжани, после домаден сос, после моцарелла, шунка и яйце и още едно ниво пътладжани. После може да направим домаден сос и галета, така да не стане много, много високо. Лесно ли свикнахте с България? По принцип казват италианци, българи, така приличаме си по темперамент, южни народи, да, топли. Да, и аз си мисля така. Да. Съгласен съм с вас. Наистина България и Южна Италия се приличат. И
ние в Южна Италия, вие българи тука обичате да излизате, да излизате в компания, да пиете по една чаша вино заедно, да клукарствате или да клукарстваме, ако предпочитате. Да, вярно. Така че, не, малко, нали, в самото начало има разлика, като има разлика между Италия и Гърция, или Италия Германия, Италия Франция. Има разлика между Италия България, но свикнаха доста бързо, мисля. И даже ми харесва. И ви харесва. А езика? Много добре говорите български. Благодаря ви за комплимента. Езика е още една стъпка, ако искате да живеете на 100% в една държава. Да, може да, нали, да излизате с преводача, но не също. Знаете ли какво ме накара да науша езика? Първо, не също съм много любопитен. И второ, че с преводача ми беше интересно. Казвам три думи и тя превеждаше 33. Казвам пет и тя една. И нещо ми беше странно и така реших да науча български език. Mm-hmm. Значи направихме две нива, нали така? Да, две. Сега ще довършим с домаден сос. Имате ли предпочитания към някое българско ястие? Кашкавал пане. И освен кашкавал пане, ми харесват гювешета, сачове, не мога да ям кисело зеле и краставици, и таратор. Не ги обичам. Не ги обичате. Ето мисля, че със соса сме готови и се слагаме галета. Това е най-трудната част. Тоест да учите количеството на галетата, да, или? Да не много, да не прекалим. И сега трябва да го слагаме на колко градуса? На 200 градуса. На 200 градуса във форна. За около 15 минути. 200 градуса, 15 минути. Нека да видим ние какви продукти са ни необходими за нашата рецепта. Казахме от 10 години сте в България. Да. Кога заехте обаче длъжността почетен консул на Италия? Това стане през 2010, края на 2010 година. Каже, преди 5 години, да. Точно така. Лесно ли беше да вземете това решение или то беше следствие от нещо? Не беше лесно. Даже бих казал много трудно, защото не всички стават консули, естествено. И после беше трудно на лично ниво. В смисъл, че с огромно удоволствие поех този ангажмент, но все пак един труден и важен ангажмент. Така че в самото начало няколко пъти първи дни си мислих, сте се разправили, не? И после научих и да, може би се разправя. Не съм аз този, който трябва да го кажа. И вече 5 години. Кажете ни малко повече за това, в какво се изразява работата ви като консул на... Ами ние не сме държавни служители. Това е важно да се кажа. Ние сме едни доброволци в кавички, които живееме в различни области и помагаме с народници, които имат нужди от различни услуги. И разбира се, помагаме българи, които търсят някаква връзка или имат някакъв проблем с Италия или с италианци. Една част от работата ни е свързана с административни услуги.
лични карти, паспорти, кражби. От време на време умира един народник, така же има и тази по-неприятна част. Всичко това, което е свързано с пенсионери, защото до последното време много италиански пенсионери са решили да се преместят тук в България. Всичко това, което е свързано с гражданството, и това важи за италианци и за българи. Икономически въпроси, културни въпроси, естествено това е много важна част, най-вече от сега нататък, защото като знаете, Пловдив е един италиански град, Мадера ще бъдат столиците на култура, европейските столици на култура през 2019. Различни културни събития вече се организират, вече сме организирали, със сигурност сте организираме заедно с Пловдив и с различни италиански градове, включително естествено Матера. Има много събития на ниво университети, училища. После има икономически отношения между нашите държави. Тук в Пловдив живеят много италиански предприемачи. Повече от 100 италиански инвестиции. Те са стабилни, устойчиви, сериозни. Дават работа в тази област, в Пловдивска област, на над 5000 българи. Така че говорим за нещо наистина значително за Италия и за България. Така че отношенията между нашите държави са много тясни. И аз съм сигурен, че от тук до 2019 ще станат още по-тясни, по-добри, отлични между България и Италия, между Пловдив и Матера. И ние сме в този процес. От една и от другата страна. Услужваме една и другата. Ще ни помогне титлата Европейска столица на културата за Пловдив и за Матера, за още по-доброто сближаване на двата народа, убедени сте. Безспорно. И не само за това. Ще помага за самото развитие на двата града. На Пловдив, примерно, аз обичам всяка сутрин на раничко тога да пия по едно късо кафе в пешеходната зона и сега сутрин от няколко месеца виждам много туристи. Съм ги видял и по миналата година, ма се увеличават все повече. И според мен това е свързано с реклама, свързана с столицата на култура. Последните месеци поне 2-3 италиански телевизии са идвали тук да снимат Пловдив, да снимат италианците, които живеят тук, да питат как се живее. Като ви казах, много пенсионери избират България и този район да живеят и това означава, че намират добри условия за живеене. А в каква насока според вас трябва да се развиват отношенията между двете държави? По-скоро да търсим икономически добрите неща за двете страни, в културната? Може в икономическа сфера, в културната пак. За много години, след 1989, италианската общност тук в България беше свързана почти само с предприемачите, които бяха решили да инвестират тук, да преместят производството в тази държава. После, нали, станаха много други отношения на различни нива. На мен много ми харесва идеята на културната връзка между народи, между държави. Между другото, Пловдив, Филипополи, Тримонциум има, като знаете, римски корени. Така че ние сме били част от една империя, от Римската империя. Сега сме част от една по-голяма общност, Европейски съюз. Сме братовчеди, ако не искаме да кажем братя. Това, което сме живяли, според мен може да го подобряваме още повече. И като ви казах, нашите отношения да станат още по-тясни. Често ми канят на различни семинари или събития.
да говоря за България и аз се опитвам по най-добрия начин, без да преувеличавам нестада, да разказвам това, което може да се намери в тази държава, какви са възможностите, какво е потенциала на държавата и на тази област. И по този начин мисля, че успявам от време на време поне да заинтригувам някои от тези, които са на тези официални събития. Продължавате ли да твърдите, че държавата ни е, има добър инвестиционен климат и място за добри, за привличане на бизнес? Да, продължавам да го мисля. Разбира се, че международна финансова и економическа криза удари силно навсякъде, включително тук в България. Тук може би по-бързо държавата е реагирала, тук има една макроекономическа ситуация по-стабилна, по-солидна. Нали, тук съседите държави ни дават пример. Така че по-добре общо взето България реагира на кризата. И примерно, ако искаме да говорим за италианските инвестиции, както споделих, те са много и продължават да идват, и идват по-малко заради проблемите или трудности, които имат имат предприемачите в Италия, но продължават да инвестират тук в България. Аз имам много предприемачи, лично познавам доста от тях, са решили да се върнат от Китай и да идват тук в България, защото нали, условията да са много добри и сме близо, не само като разстояние, но като казахме по време на пармиджана, да и като култура, и като начин на живота, и като храна, ако искате, нали, месо, зеленчуци. Разбрахте ли вече какво означава израза какво се прави на италианец? Да, аз го разбрах. Честно да ви кажа, когато се живее в чужбина, разбирате, аз поне съм разбрал, съм преценил добре, колко важна роля има Италия в света. Защото, нали, когато аз бях ученик и после студент, се учеше, ние сме тогава на 6-то место в света по економика, сега сме малко по-назад, ама все пак сме в големите силни държави. Не се усеща това нещо. После, когато се живее в Италия и се вижда как хора обичат начина на живота, италиански начин на живота, италианската храна, как обожават модата, италианската мода, и как ти говорят о Рим, Милано, Флоренция. Наистина разбираше, че може би нещо си изгубил, когато си бил в Италия. Даже сега, когато се върна от време на време, не доста честно, за съжаление, в Италия, удивам там, където някои българи ми казват, знаеш ли, че там е много хубаво, аз малко се зарамувам, защото там ходиха преди 15 години, даже нямам конкретен спомен от този град, от това место, от този паметник. Как почивате? Като другите. Почивам, аз обичам да чета, така че четам много италианска литература, не само италианска, френска ми харесва, южноамериканска, примерно. Съм чел и някаква книга на български. Музика. Обичам новини по телевизия. Разходки на море, ма тук море е малко. Дали не сега с магистрала, да не толкова далече, но нямам много време, не разпагам с толкова много време. Тоест всичко трябва да се направи в рамките на един ден, не толкова удобно. Планината съм започнал тук да я науча като дестинация, защото идвам от море. От море. И съм живял и без море, но тук, нали, планината наистина е страшна. Стара планина е нещо, което оставиш без въздуха, когато виждаш Рила, примерно, и Родови. Там много нещо, което не мога да карам ски, но ми харесва да
Да, ми харесва природа, да заради това ми харесва планината. Изглежда чудесно. Във вид на лазаня, аз така го определям. Да, или мусака. Или мусака, както вие казахте, да. Само да кажем, че финалният штрих е така накъсан на босилек. Босилек, да. Добре, да го опитаме. Вече сме готови. Добре, ще го опитаме. Да го опитваме. Мнението от главния готвач, според мен. Аз много ми харесва. Има много видове вкус от яйце, от патладжани, от моцарела. Много ми харесва. И нещо, което лесно. И всеки може да го прави вкъщи. Да яде една вкуса ястие от Южна Италия. Благодаря ви за това гостуване. Сигурност всички ще опитаме от ястието. А вие не пропускайте следващата ни телевизионна среща. Тя е в неделя точно в 11:30 часа. Телевизията е DCTV.